Здорово, на всички! Какво ста? Как сте? Една клипчена? Това не е, една клипчена. С сорс. И дъп. Леле! О, фак! Защо бе? Добре, сега ще се върна. Както и да е. What? Така. Продължаваме. Склипа. На C-Source. Ох. Тука има един. Ма ще успеем. Леле, добре, тук са станаха трима. Стана напечено тук между другото. Български сервер играеме. Можете да си го намерите. Е тук. Като изтеглите играта от zamundo.net 280 е версията. Пишете C-Source. Counter-Strike Source. Излиза ви там най-отгоре. 280. Теглите. После инсталирате. Там пускате после CS Updater-а да се апдейтне. И ще ви излезе това всичкото. Ето тук най-горе натискате. И да. Някакво повече да обяснявам. От защо метнах сега флаш? Оле-ле! Имам два пистолета. Найс. Върнах се. Опа. Без диска му откривах. Защо ми е толкова малко? Опа. Така, върнах се. Отново. Извинявам се, че се извиках. Просто се изнервих яката. И да. Стига бе. О, защо толкова много малко фреймове вада бе, хора. Просто много се извинявам, защото съм толкова пълен идиот. Найс! Вада си малко фреймове. 50-60. Пързериме с капаната кръв. Там са! Айде!
Пичове! Съжги. Леле, леле, леле. Добре, тука направихме... Хетрик, окей. Доста хора сме. В сървъра. И много меле става. Тука. И ще си спръскапа ня вентилатор. Опа. Ще паузирам. Да, ето ни отново. С C-Source. Убиха за малко, пак то да го убие. Та, пак ще се върна след... Та, ето ме пак. Та игра е адски забавната, разбирате ли? Някакви само влизаме и ръшкваме. Сега тия тука ще ръшнат. Добре, един отдолу. Виждам го на радара! Добре, то го гръмнахме. Добре, добре, тук ги пръскаме. Тук ги пръскаме на място. Да. А, убиха ни савете, фак. Ето ни отново. Та, пак се върнахме. Топът ми ще стане по-хубаво мелето. Ще скриме ето тук. А, то защо идва при мене? Той лайно. Защо идва при мене? Там са. Фак! Цариха ни са АВП, но... Ще ме вик меткит. Презарежда ни скапаната кръв пак. Викваме 18, сега сме на 100. Добре. О, добре, видяхме го. Ето го. Тук е C4 тунел. Тя ги разливаме. Добре, взехме и АВП. А, фак, за малко! Фак, бе! Найс! Така, ето ме. Доста експесички пускат сега. Ах, нямам пари за тъпа жилетка. Чуете, защо ми бучите? Това е вентилаторчето на компютъра ми. Найс, там има едно АВП. Видях ги. Умрете, мърчи! Ръж. Тука се наръшквахме. А, пак убиха ни пара. Та, до тук спрятам да съм. Това е всичко от мене. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така. Ударете лайк, дизлайк и ще се имаме в следващото видео. Бъдете здрави!